За да къпаха. Ейте, значи предизвикателствата продължават. И днеска ще правим... Ще правим лицеви опори. Да. Смятам да направя повече днеска. Ще направим 300. Надявам се клиповете да ви харесват. Ако ви харесват, гледайте ги до края. Даже ги прегледайте отново, за да мога да завъртя алгоритъма. Да се апгрейдваме. Много нови видеа очакват. Свързани защо съм направил канала с целта да показвам моите тренировки, да показвам аз как тренирам, диета, която мога да ви дам като съвети, тренировки, които мога да ви дам като съвет, как да тренирате спрямо резултатите, които искате да постигнете и все такива неща. И защо го правя? Защото видях, че имам тук канал, нали, отделно английски, но реших да направя и български такъв, в който ще подпомагам млади момчета и амбициозни такива, които искат да започнат да тренират, които, нали, този аспект от техния живот им куца. И аз съм тук, за да им помагам. Дали ще е за бойните спортове, тъй като съм тренирал доста време, дали ще е за калистениката, лостовете, фитнеса и така нататък. И да ви дам малко от моя knowledge, моите знания. И така, горе-долу, днес ще говорим какво се е превърнал днешния, сегашния мъж и защо трябва да си психически и физически силен. Така че стойте до края на видеото, но първо трябва да направя 100 лицеви опори и започваме с приказването.
100 лицеви по-късно. Да, темата, която исках малко да поговорим днеска набързо е в какво се е превърнал днешния мъж. Или в кавички по-точно мъж, защото повечето не са мъже. Повечето мъже в днешно време се оплакват повече от жените, мрънкат, жалват се за ситуацията си и едва ли не отиват и очакват жените им да свършат нещата, които те трябва да свършат. Да, неприятно е. Да, и аз съм се оплаквал, да, и на мен ми е било гадно. Така е. Не съм перфектен, не съм имал ситуации, в които всяка една ситуация аз да направя точно 100% каквото съм казал, че винаги ще правя, но се старая да го правя. И ако не успея, поглеждам нещата извън кутията, гледам върху себе си какво съм направил, какво не. Повечето мъже в момента не искат да са физически силни, нито психически. Двете са взаимно изключващи се. Значи, ако си физически силен, малко или много спорта ще е научил на дисциплина, която дисциплина ще ти помогне в това да си психически силен в трудни ситуации, в провали и така нататък, в другите неща, които можеш да предприемеш. Примерно бизнесът се е провалил. Да, обаче ти си примерно си тренирал бокс, както мен, или букба, или какво ще да е, или лека атлетика, или тичане, или сета, няма значение какво, но ти си се провалил там 5, 10, 20 пъти преди да станеш шампион. Или в фитнеса не можеш да изгубиш килограмите или да качиш килограмите и в един момент си успял, но след много провали. В бизнеса, когато бизнесът се провали, ти вече имаш базата, основата, си свикнал, знаеш, добре е провал, но този провал ти не трябва да го гледаш като свърши са край, аз съм загубеняк и така нататък. Ти трябва да го гледаш като това, че едва ли не, какво мога да науча от това, защото провала учи много повече, отколкото една победа ще научи. И в последствие ще го разбереш, че те науча много повече неща. И това искам да кажа, че трябва да имате физическа подготовка и физически да изглеждате добре, защото тя дава не само самочувствие, дава дисциплина, това да си физически, защото тази преса, това тяло, не остават така. Аз не съм спрял всеки ден да тренирам за тях. Ако спра, ще изчезна, ще отслабна, други хора примерно ще надебелят, аз примерно ще отслабна, много неща ще се случат, които няма да са ми окей. И пък мен вече след 9 години тренировки ми е като ежедневие. Аз повече от седмица, ако не тренирам и не знам, побърквам се. Почвам да си мисля, че съм някаква женишка и нещо и че съм такова направо супер мързелив. И не ми е окей, но в момента, в който започвате да се таковате, опитайте се. Използвайте примерно моите 5-минутни тренировки, които са в канала. Имам много от тях и много още ще добавям, дали са кардио, ще правя 5 минути тренировки за бокс, 5 минути за граплинг, примерно, някакви кардио тренировки, всяка една мускулна група ще правя вкъщи, 5 минути тренировка вкъщи, за да си изградите тази дисциплина. Ти знаеш, че от понеделник до петък, примерно от понеделник до събота, неделя ще почиваш. Ти ще правиш 5 минути, ще отделиш, нищо не ти коства да отделиш 5 минутки да потренираш. И да, един мъж трябва да е наистина физически силен и способен, да е опасен, но да може да го контролира, защото най-опасните хора са тези, които са страхливците, слабите мъже, които са податливи, лабилни и психически неподготвени за нито една ситуация. Защото когато ножа опре до кокала, те не знаят как да реагират, освен първосигнално, първоинстинктно, не могат да се контролират емоциите и правят глупости. Дали ще убият човек, дали ще ограбят, дали това, дали онова. В момент на слабост те не знаят как да реагират. А хората, които тренират в момент на слабост, ще се обърнат към тренировките. Аз винаги се обръщам към тренировките. В момент, когато ми е много гадно, когато направо главата ми не е върху себе си, отивам, правя 300 лицеви, правя 200 набирания, правя 300 клека, нещо. Отивам в хола и го правя, пускам се един душ и мозъка ми е пречистен.
и малко или много ми помага в такава ситуация. Така че, момчета, тренирайте, а и момичета също много помага. Да изглеждате добре, самочувствие, подготвени сте, очевидна дисциплина, спорта. Може пък да станете световно известен спортист, това да е било нещо, което е вашето призвание, но да не сте го очаквали. Какво още? Изглеждате по-добре, нали? Освен това, учи на самозащита, ако започнете боен спорт. Последствие, само плюсове има в спорта, не съм видял нито един минус. Я ще кажа контузия. Контузия, но на фона на всички тези плюсове, тази контузия даже не е минус, като цяло е просто отново урок, за да научиш, че щом си получил контузия, значи или си се претоварил, или си правил нещо грешно, или си твърде много си се натискал и ще знаеш, че примерно този мускул ти е слаб, или тази става, или тази кост, или каквото ще да е. Ще знаеш, че е слаб и така. Благодаря ви, че гледахте до тук. Стават още 200 лицеви. Че имам да ги правя. И така, надявам се да ви харесва. Ако ви харесва, гледайте всеки един клип, използвайте моите 5 минути тренировки, за да изградите дисциплина, в последствие ги увеличете. Абонирайте се за канала, за да не разградим, но нека кажем, за да направим една огромна общност от хора, които спортуват, да направя една моя малка армия. Армия от хора, които спортуват, които ме следват, които са дисциплинирани, мотивирани, правят повече пари, тренират, изглеждат по-добре, дали мъже, жени, нали, който иска да ме последва. И за жените също ще е много полезно това, но предимно, тъй като съм мъж, не мога много да говоря за жените, но и се обръщам повече към момчетата. Но да, абонирайте за канала и харесайте клипа. Отивам да правя лице ви.
300 лицеви, направено. Ето колко просто си казах. Трябва да ги направиш.
готово. Да. Гледах едно интервю наскоро с... Някакъв Сидония беше, както и той много го каза също, че от спорта, от дисциплината, която дава спорта, от това да правиш нещо, което не ти е приятно, в последствие той ти изгражда това нещо, че следващото нещо, което не ти е приятно, ти вече няма да те спре това. Той пак няма ти е приятно, но вече ще свикнал да правиш неща, които не са ти приятни и ще ги правиш. Така че, надявам се да ви хареса, надявам се да вземете нещо от този клип. Ако накарам поне един човек да почне да спортува с този клип, супер, много готино. И така, абонирайте се отново, надявам се харесва, още много видеа ви очакват и отивам да пия на един шейк. Пуф!